Аз после пак ще го нагласим. Не. Абе, вземе думата. Той не да снима, Много коментирай къде сме в момента. Кота 0. Кота 0. Както се казва, намерим се в точката. Беше весело. намериш точката. Нека пред мене. Следващия път сме в Антарктика. Еми, това беше от нас. Айде сега на полюса. Сега после отиваме на полюса. Аз ще ги бяха сега. Може ли следващия път? Следващия път, като ме попитат чисто сърдечно, мога да си призная, че видях боя.